Здравейте! Днес реших да ви представя един трик, който бързо можете да си направите вкъщи, когато използвате силиконови примамки на кука, която няма стопер за тях. Всички знаем колко е неприятно след всяко кълване да си намества силикончето, така че да застане добре върху куката, защото най-обикновено се измества от първоначалната си позиция. В случая използвам силиконов стопер, който нанизвам на куката и след това, като се наниже силикона върху самата кука и върху самия стопер, размърдването му после след кълване е доста по-трудно и няма да се налага постоянно да го наместваме на правилната позиция. В случая използвам ларва 30 мм, но и с по-големи силикони смятам, че би вършило работа.